В момента се изработва проект за изготвяне на национален план за управление на намаляване на риска и тематично условие за отпускане на следващите европейски пари, заяви главен комисар Николай Николов. И обясни, че това значи карта на страната с слабите страни, които имат нужда от укрепление след наводнения и Европа да отпуска средства там, където са необходими. Трябва да се направи база данни, да стъпим на тях. Това, което говорихме сутринта, е приблизително между 3,5 и 5,5 милиона лева ще са необходими за разработването на тези софтуери, събирането на цялата база данни и накрая за планирането. По данни на Министерството на вътрешните работи през изминалата година, служителите на главната дирекция са се отзовали на над 45 000 произшествия и са реагирали на над 30 000 инциденти. Затова ние ви дължим единствено и само уважение за тази самоотверженост, която проявявате в ежедневната си работа, за да спасявате човешки животи. За 24-та поредна година в рамките на конкурса бяха отличени героите на съвременния живот в 5 раздела. Контролна дейност, превенция, пожарогасителна и спасителна дейност, комплексен победител пожарникар за 2018 година. Награди получиха и най-добрите доброволци и доброволчески организации. Грамотеистът Туетки получиха пожарникарите, пристигнали първи на местопроизшествието и онези, отличили се със своя героизъм. В кариерата съм наблягал изключително много. Аз съм обучавал така и състава, че при участието в каквото е да е произшествие с застрашени хора, винаги да се чувстваме на мястото на страдащия. Благодарна съм за отличието, за работата ми точно с деца, защото мисля, че това е нашето бъдеще, да работим с децата и превенцията сред тях. Когато вървите по тротуара и си водите детето или внучето за ръчичка и покрай вас премине пожарна с включени сирени и светлини, казвайте на децата си, че това е добрия пример в обществото, че в това червено камионче пътуват мъже, които отиват към място, където вероятно ще рискуват живота си. За втора поредна година на благотворителна изложба рисунките на 47 деца на загинали и пострадали при изпълнение на служебния си дълг огнеборци предизвикаха интереса. Още по време на церемонията повече от половината творби на малките творци бяха разпродадени.